Здравейте, хора! Ще направим един малък клик в подземна къща. Ей! Кутика! Аз ти ли каза махаш, бе? Кути каза? Ще заправя това. Ай, лягаме. Аз си киха тука. Да. Къщо? Къш? Ето я, бе. Тук е подземната къща. Ето, тук надолу подземната къща. Някой друг път ще направя ревю на нея. А тук сега ще направя... Не. А тата била какво прави тук? Ми ще да направи. Пак. Как вода. Ами иначе... Ой, че е да идем по... Добре. Тук правим една стая. По-големи ще правим. Тук се поставя една стая. Първо стая. Него ще направим така. Ще е по-голяма. По-широка. Като стаята не трябва да се широка. Една къща на подземната не е така. Такива са по-тясни са и... А тая по-широка трябва да правя. Просто така. Широче. Така широка е. Но... Сега тази ще направим. Ами от червеното. Надявам се клипът да ви хареса. Ако така, просто да пишете коментари, оставете един абонат, ако нов. И оставете по един лайк все пак. И лайковете са важни. И гледайте. Също така се важи. Еми, да е. Подът ни е направо готов. Еми, някой друг път ще направя пак опенинг. Просто вчера, извинете, че вчера нямаше клип.
Бях затрупан с задачи, ходихме цял ден, бяхме на център. Да, и то цял ден. Цял ден имам предвид от 12 там, 11 часа към 1 до 7-8 часа. И затова нямаше кога бяхме много замарени. Там към 10 май се прибрахме. Не към 10, по-рано 10 беше. Прибрахме. Тъй, дето да направиме. Ядохме бая късно, после гледахме някакъв филм. Легнахме си и така. Ти да го изгледам. Много яко е. Ето така. Стените. Така ще мисля да направя по-голяма и по-така, да не е толкова тясна. Коридора да не е толкова тясен, стаите да не са толкова тясни. Да, ще има и втора част, защото времето тече ми, а ние в един часа трябва да излезнем, защото имаме среща там с една моя братчета, тя по-голяма. Не, тя ми е роднина, не? Пак така, братчетка да се пада. Май, не знам. Е, така. Стрен, бум. Дън. Надявам се клипчетата, които качвам да ви харесат, да ви дават удоволствие, да ви ги гледате. Виждам, че напоследък събирам добри гледания, защото аз съм все пак нов в YouTube. И така, те новите, нали ги знаят. Готова е. Ми, не, това не е точно. Ще сега да намеря нещо, което да взема сега. Аз се чудя с какво да се следя. Това дали се... Той свети, бе. Ама, проблем е, че това го разирони. Ето, първи. Сега ще го закрепя. Тук да ни... Добре. И отиваме в другите стаи. Тук къде ще ходи? Коридор, че и това. Ето да го уширокорим. Ето това не е коридора. Ето го коридора. Това е коридора. Ще го направим злато. Я забравих. Ето това ще е мой. Чуете, че тук леко.
стена стая и един коридор. Имам една идея за коридор, къде ще сложа туалет. Да сложа туалет. Ще е самотителна, ама ще е коридора някакъв. Време. Това коридор не го готов. Тя туалетната. Ще да намеря. Къде? И още една лань. Да. За смущение. Просто. Просто няма да... Не, ще си. Ето, още взето е това. Коридора пак е малък, ама нищо. Еми, чуете в коридора да сложим и светлина. Това ще е всичко за топли хора. Няма се да ви харесва. Ако така, оставете по един коментар и се абонирайте за мен. И се видим в следващия клип.